الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam एक हदीस कुदसी है ima edna versija edin hadis od Hazrat Muhammad sallallahu कि Allah Ta'ala je kazale अगर मैं तुझे पैदा न че ako аз няма да създавам на теб, тогава няма да и създавам на света, няма да създавам и на земя и на небето. वो मुसलमानों का एक Въпреки че мусулмански हिस्सा इस हदीस народ पर एतराज करता है обвиняват на тази хадис, हमें но ние на нашия имам, основател на джамата Ахмедия и истинска слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху обещание Месия, той е обяснил точно тази хадис. वो मुकाम है जो बयान किया Това е Аллах Таала е обяснил на нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, कि इंतहाई मुकाम की तरफ निशान че който посочи на нивото на най-великото ниво на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той е най-велик от всичките пророци. Той е до съдния ден तमाम на ज़माने за всеко едно време е създаден на Хазрат Мухаммад саллаллаху пророк. На него Аллах Таала е дале като награда това ниво, че чрез него ние разбираме Аллах Таала и ние ставаме близо до Аллах Таала. Аллах Таала и на него е дале това пророчество като печат на пророците, който всички пророци са минали преди от него. Този печат е върху тези пророците, че те са вярни от Аллах Таала и са истински пророци. Аллах Таала на него е дале хатаман набижин нивото, че печат на пророците, че чрез него ние разбираме, че тези пророци са били от Аллах Таала. И чрез него разбираме, че обещания Месия е истинския обещания Месия. Чрез негото предсказание той ни е обяснил, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, основател на джамата Ахмедия, ще бъде също пророк. На него обичта към Аллах Таала, упование към Аллах Таала. Аллах Таала е писал в Коран Карим, Дана Фатадалла, че това е най-високото ниво към обичта към Аллах Таала. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, основател на джамата Ахмедия, е казал, че това е на величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Това означава, че да бъде горе и после да бъде наведен към човечеството. Това е съвършен характер или съвършени качества на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И близостта на Аллах Таала има две нива. Едното да отива горе и второто да слиза доле. Значи първо към Аллах Таала да бъде и това е значи обичта към Аллах Таала, вярността към Аллах Таала, упование към Аллах Таала, така е биле негова връзка с Аллах Таала, че
दर्जा आपको че Allah Ta'ala je dale najvisokото ниво от цялото човечество на Хазрат Мухаммад саллаллаху अकरब से ज़्यादा अबलग है, इसलिए यहाँ ये लफ्ज़ Затова Allah Ta'ala използвале тази дума, यानी जुनूब कुर्ब की निस्बत че ज़्यादा близостта, इंतहाई और वसी माने देता още повече близостта, значи това е арабска дума, че близостта само означава, че някой да е близък или обича, но Allah Ta'ala е писали арабска дума, че това означава, че те са станали единни. फरमाते हैं कि जब अल्लाह Няма, не е било разлика между Allah Ta'ala и между него, че толкова близък е станали с Allah Ta'ala. फिर बनी नौ И когато вече той е станали с Allah Ta'ala един, тогава той е слизале доле, значи той е бил милостив към цялото създание на Allah Ta'ala, затова Allah Ta'ala е писали за него в Коран Карим. Рахмат лил аламин, значи милостта към цялото създание на Allah Ta'ala, че ние ти изпратихме милост към цялото създание. यही सिर है कि आप Че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям взима от Allah Ta'ala и после раздава на създанието на Allah Ta'ala. रूह को पहुंचाने के वास्ते Значи да създава на създанието на Allah Ta'ala, Allah Ta'ala заради това е създали на Хазрат Мухаммад саллаллаху, че इस सऊद और नज़ूल това означава, че първо високото отиване, после доле слизане. Това е на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху, величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху, че един единствен пророк е биле, който е биле толкова близък на Allah Ta'ala. आपके नज़ूल Значи това означава, че слизане надоле, това означава, че नए ज़मीन व че आसमान новите небесата и земята, който е създадено, това е духовен смисъл. आपने В अल्लाह ताला से इंतहाई दर्जा का कुर्ब значи पाकर той е биле толкова близък на Allah Ta'ala, че той और खुदा ताला से е показале, че как трябва да бъдат спасени хора и как да обичат на Allah Ta'ala и как да ходатайства за създанието. И затова Allah Ta'ala е писале за него в Коран Карим Рахмат лил аламин, значи милостив към цялото създание на अपनी मोहब्बत करा Allah Ta'ala. И Allah Ta'ala е казале, че той е моя обичта. Това всички неща доказват, че тези качества, आपसे खुदा ताला के खास प्यार के नतीजे тези качества и това характер е било само и заради това, че той е обичале на Allah Ta'ala много. Най-много е обичале от цялото човечество и няма никаква причина, че заради него, हम इस हदीस कुदसी को заради неговото ниво, ние защо да не приемаме тази хадис. Това е нашия добър късмет, че ние हमने на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, основател на Ахмедия джамаат, ние сме правили беят, приехме на него, на Хазрат Мухаммад саллаллаху, тогава сме разбрали нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е обширно обяснение дале за тази хадис, अखलाक में क्या मुश्किल че какво ви е трудно, защо не приемате тази хадис, защото в Коран Карим Allah Ta'ala е писале за Хазрат Мухаммад саллаллаху, जमीन में जो कुछ че каквото има в земята, това е за обикновени хора तो क्या खास и इंसानों में से няма ли важни хора, के लिए अखलाक че на тях да има нещо хубав характер или хубави качества. Ако всичко, което е на земята, भी अपने че Allah Ta'ala може ли, Allah Ta'ala е възможно е създале това всичко за своето един важен човек, избран човек. Allah Ta'ala е казале, когато той е правиле на Адам, на своя халиф, тогава селтата това е било, че Allah Ta'ala искаше, че Адам да служи на своето, за неговото създание и всичките неща служат на човечеството, значи като слънце, луните, звездите, но те всички заради заповед на Allah Ta'ala всички неща служат на човечеството. ताला के हुक्म से Заради заповед на Allah Ta'ala най-вече ये चीज тези неща на Хазрат Мухаммад били са за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. За миналото също са помогнали и за бъдещето също помагат.
на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam време Шакул Камар случка е станало за лунно тъмнение и за слънчево затъмнение. Света е гледала. Сега няма да влизам в обяснение, но Хазрат Масих Мауд алейхи салам, основател на джамата Ахмедия, е обяснил това, че той е писале, че това чудото е станало и това е казале едно място също, че възможно е това да е на някакво тъмнение, който цел свят е гледала. И после Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam за своя Месия и своя Махди е предсказание казале, че еди кой месец, еди коя дата ще има слънчево затъмнение и лунно затъмнение, само знак, доказателство за обещание Месия. Те са неща са създани от Аллах Таала и това не са под контрол на човека. И това от на Хазрат Масих Мауд алейхи салам време вестници са писали, че това е извърнало. Сега това, който моето селта, това има, както ви казвам аз, че на нивото на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam искам да ви разказвам. Освен това, без брой чудеса има на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam. Ние от хадисите гледаме, че от тях личи, че как Аллах Таала обичаше на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam. Няма никъде друг пример на никой пророк, но освен тези всички неща, Аллах Таала на неверниците изисквания, когато те са изисквали от Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam, че пред нас вие да отивате на небето и да слизате с книга, коя книга ние да четеме, тогава Аллах Таала какво е казал? Че кажи кул субхана рабби, че кажи на тях, че моя повелител е свят. Аз само съм един човек на Аллах Таала, едно създание от Аллах Таала. Значи негово нивото, въпреки че е най-високото ниво от всичките цялото човечество, защото той е съвършен човек от човечеството, но както е въпрос, че той е бил само и само един пратеник, един пророк и Аллах Таала е обичален на него така както е обичален на други пророци, но както другите пророци, както са били врагове, след когато те са претендирали, че ние сме от Аллах пророци, така също е случило с Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam, че неговото шериат е за цялото човечество до съдния ден и на негово били са врагове на негово време също, на неговия живот също и след него още продължават и ще бъде до съдния ден негови врагове. Но както са подигравали всички пророци на техните народи, и така и с него са подигравали, но истинските и святи души, както са приели пророците, така също и са приели добри души на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam, даже най-вече са вярвали на него, даже неговия живот. В неговия живот ислам е разпространено, е било в извън арабските държави и после света е гледала, че близо до арабските страни и после на цял свет е вече разпространено исламска религия и продължава да бъде ислам в всякъде в света и ще бъде едно време, ще дойде едно време, че когато на цял свят ще бъде под знамето на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam, под знамето на Аллах Таала. И за него Аллах Таала е дале задължение, че той да проповядва. Аллах Таала е казале в Коран Карим, че от твоя повелител книга, който е дошло, закон, който е учение, който е, това да разпространяваш в човечеството. И той е с обичта, с любезността, с молитвите, той е разпространил това учението на Аллах Таала. Чуждите също и чуждите обвиняват на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салlam, значи неверниците, че ислам е разпространена чрез сабия, но мусулманските духовни водачи също някои мислят така,
че ислам е разпространен чрез войните, чрез битките, чрез Савия, но когато вие гледате, че когато преселили Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям към Медина и когато битка е Бадър е бил след една година, тогава до Сула Худайбия имаше няколко битки и най-вече битка Ехзаб, мусулмански хора, които са участвали, са били 3000 само. И след Сула Худайбия 1500 мусулмани са били с Хазрат Мухаммад салалаху, които са отишли на Мека, но от Сула Худайбия до това е близо до 5 години, но до Фата Мака, значи до победа на Мака, който войска е отишло с Хазрат Мухаммад салалаху, това е било 10 000. Това също е доказателство за това, че мир, тези 2 години, които са минали с мир, в тези 2 години ислам е повече разпространен е бил колкото години. В битките, в войните нямаше. Значи Хазрат Мухаммад салалаху е как е обичале с любезността, с обичта. Много случаи има, че как са хора приели на ислама с прошка, с обичта. Без брой има случаи, които аз миналия хутбе съм разказал на вас, защо той всичко е правиле това. За това, че Аллах Таала е дал заповед на Хазрат Мухаммад салалаху, че ти трябва това да вършиш. Това е твоето задължение. Аллах Таала винаги е казале, че моя най-скъп пророк е той и най-близък пророк е той, но тези пророци, както са били с свои народи, каквото народ е правиле с пророците, това също ще бъде с него, значи на Хазрат Мухаммад салалаху, и е казали, че о пророк с теб също ще случи, както е случило с другите пророци, но ти ще бъдеш търпелив, любезен и ще прощаваш и тогава ще разпространяваш моите заповеди, моите закони и освен това, че сам някой да воюва с теб, тогава ти може да воюваш, иначе ти да бъдеш любезен и да прощаваш техните грешки, на техните подигравки или майтаб или ти да показваше велик пример от тебе за прошка, за любезността, за обичта, защото ислам е свързан с обичта и с мир. В Коран Карим Аллах Таала е на всички неща, как Аллах Таала е обясниле и какво Аллах Таала е дал заповед на нас, аз сега ще ви казвам. Аллах Таала сура Каф, глава Каф е казале, че бъди търпелив, каквото те казват на теб, както подиграват, и възхваляй на своя Аллах, и споменавай на своя Аллах, и преди залез слънце, и преди изгрев слънце. Аллах Таала е дал подкрепа на Хазрат Мухаммад салалаху, че тези неща, които врагове ще правят, значи ще подиграват, ще измъчват, ти с търпение ще търпиш това всичко. В Коран Карим е пълно с тези предсказания, че Аллах Таала и Негово пратеник ще победят и накрая само успех е с Него, с когото е Аллах Таала. Затова Аллах Таала е казал в Коран Карим, че с учението на Коран Карим ти да съветваш на хора с любезността, с обичта и да предупреждаваш чрез Коран Карим, и който страхува от Аллах Таала, който страхува чрез книга на Аллах Таала, тогава той на своя отвъдния живот и светския живот също ще украси, защото Аллах Таала е казале, че подигравки на хора, ти как да бъдеш, значи Аллах Таала е казале на Хазрат Мухаммад салалаху, че когато хора ще подиграват с теб,
इल्ला साकुम मिन नहार बलागुन फहल युहलकु इल्ला अलकौमुल फासिकून. че бъди търпелив, както други пророци са били търпеливи и няма да бързаш да решение да вземеш, тогава хора ще гледат на този ден, от кой ден, кога ние даваме, кой ден хора страхуват и защото на тех е предупреждение вече и нема някой, освен на верници ще бъде някой друг народ ще загине. Аллах Таала е казал в Коран Карим, че тези това система, който Аллах Таала е дал нова система чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху това е решението на Аллах Таала, това е съдба на Аллах Таала, това, но има за успехи едно време Аллах Таала е решиле, за това ти да бъдеш търпелив и о пророк на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям, и ти също, и твоите последователи също трябва да бъдат търпеливи и трябва да бъдат любезни, и защото това е качество на велик пророк и на негови народи, на неговия народ, че тези трудности, измъчения и подигравки донесат на тех успехи от Аллах Таала, и когато успехи ще идват, тогава Аллах Таала ще хване на врагове, тогава Аллах Таала тогава враговете ще мислят, че това светски живот, който аз съм мислил, че това е всичко. Това е само един миг или един час. Повече от един час или един миг не е било нищо. И както е въпрос за отвъдния живот, тези, които са врагове на пророците, Аллах Таала е взеле това наказание на своето ръце, той ще съди на тях. Аллах Таала също е казал на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи, че той е съдия. Той ще съди на враговете на пророците и така е унищожиле на враговете на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи, че няма никакъв нишан от тях. И къде са неговите врагове, които са били казали са вождове на Мека? Къде е този цар отишеле, който е казал, че хванете на Мухаммад саллаллаху алейхи и изпратили войска и когато на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям времето е, Аллах Таала е казал, до съдния ден ще бъде, тогава чрез обещанието на Аллах Таала също това е, че Аллах Таала ще хване на враговете на Ислама на всеко време до съдния ден. На Хазрат Мухаммад саллаллаху врагове на Хазрат Мухаммад саллаллаху как са измъчвали, какви имена са дали на него, как са опетнили на негото име. В Коран Карим Аллах Таала е писале това. Аллах Таала е казал на едно място в Коран Карим, че те са казали, че о човек, който казваш, че си получил книга от Аллах Таала, наистина ти си луд, ти си ненормален. Това е подигравка с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, даже това е една пасувния един вид към един пророк. Това е много силна обида. Това е сура Аллах Таала е дале в Мека. Това е личише, че цяла Мека е бил враг на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, освен някои души, които са вярвали на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Но когато Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е победили на Мека, тогава е простили на всички врагове и на всички обичали, както аз съм казал миналия хутбе, че не само тези хора са пасували или обидили на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям или са подигравали, тези хора са прекалили с своя жестокост. Те са воювали с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на сила, но Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е простили на всеки един човек и е бил любезен, защото Аллах Таала е казал, че ти да бъдеш любезен и да простиш на тях. Защото Аллах Таала в сура Фуркан, глава Фуркан е казале, и тези хора, които са неверници, те са отказали, те казат, че това е само една лъжа, който той казва, и помагали са други хора също на тях. И наистина това е най-жестоко и те са лъжливи хора. Въпреки че в този стих е много обширни обяснения има, но аз само това казвам,
че след претендиране на Хазрат Мухаммад ﷺ, че аз съм пратеник на Аллах Таала, наузбилла мин залик, Аллах да ни прости, тези хора са казали на него лъжлив и на техните език не изморяваше да подиграва с Хазрат Мухаммад ﷺ. Преди те са вярвали на Хазрат Мухаммад ﷺ, че той е най-искрен и най-честен човек е. И вижте жестоки хора как Аллах Таала описва за техната жестокост. Че жестоки хора казват, че нема вие ще вървате след него, след такъв човек, който е като магиосник, който е луд. И още едно място Аллах Таала е казале, и те очудиха, че от тях един човек, от тях е дошъл, между тях е дошъл като пророк и те казват, че той е много лъжлив човек и е магиосник, някога казват магиосник, някога лъжлив. Така неверници са наричали на Хазрат Мухаммад ﷺ и така са подигравали с него. И различни начини са подигравали, измъчвали се с него, но Хазрат Мухаммад ﷺ, Аллах Таала е заповеде дале, че моли, бъди търпелив и бъди любезен. И това Аллах Таала е дале заповед на момин, значи на вярващите хора, че вие да бъдете такива. Аллах Таала е казале в Коран Крим, من الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. И наистина вие на тези хора, които са получили книга преди вас и които са отказали от Аллах Таала, вие ще слушате от тях различни подигравки. Само вие да бъдете търпеливи и да страхувате от Аллах Таала. Значи един момин, един такъв човек, един вярващ човек, който на своя скъп пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям обичта има към Хазрат Мухаммад салалаху повече от своя душа. За него какво е повече болка и обида, че той да слуша за своя пророк такива подигравки, чрез когото на негово величие малко само има обида, малка обида да има, той въобще не може да търпи това нещо. Но все пак Аллах Таала е казале, дале закон, че вие наистина ще слушате тези неща, но бъдете търпеливи и бъдете любезни. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещание Месия, съм дал миналия хутбе пример, че как Хазрат Масия Мауд алейхиссалам показале своя обичта към Хазрат Мухаммад саллалаху. Истински момин, истински вярващ този е, който, както Хазрат обещание Месия е показале, но условието това е таква, значи да се боиш от Аллах Таала, чрез таква, чрез молитви, чрез любезността, чрез обичта да давате отговор на тези врагове, тогава това е истинска вяра. И когато ние ще уповаваме на Аллах Таала, когато се страхуваме от Аллах Таала и чрез своите молитви ние ще навеждаме пред Аллах Таала, че врагове какво правят с нас и оплакваме пред Аллах Таала. Тогава тези врагове на Ислама, ние ще гледаме резултат, че как Аллах Таала ще наказва на тях. Но нашия първо е условие, че ние да се боиме от Аллах Таала. Това е първо условие. Аллах Таала на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям и на Коран Крим обвинение на тези хора, които обвиняват, Аллах Таала е дале отговор в Коран Крим. Това е отговор, че самия Аллах Таала отмъщава. Самия Аллах Таала наказва на враговете. Аллах Таала какъв отговор е дале за Коран Крим? Казале на враговете, Сура Ал-Хак, إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليل ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليل ما تذكرون تنزيل من رب العالمين
यकीनन ये इज्जत Наистина това е думите на този пророк, който е най-уважаван пророк, че няма съмнение в неговите думи, но все пак малко хора са, които вярват. Това не е на някой магиосник думи и нето на някой човек, който е ненормален. Наистина той възхваля на своя повелител и цялата възхваля принадлежи на Аллах Таала. И всички тези хора, които са подигравали, които са казали лъжлив, магиосник, луд, Аллах Таала е дал отговор на тях. Това е отговор, който те, които обвиняват на Хазрат Мухаммад салам или подиграват на Хазрат Мухаммад салам, че но въпреки тези думи, Аллах Таала на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam и на момин, значи на вярващите хора също, Аллах Таала е дал заповед, че вие да дуа да правите и да бъдете търпеливи. Аллах Таала е казал, аз няма да прощавам на враговете, но това не е вашия работа. Че тези, Аллах Таала знае, че тези врагове, които казват, че той е магиосник, той е лъжлив, Аллах Таала е казал в Коран Карим, че аз сам ще търся сметка от тях, аз сам ще отмъщавам. И тогава Аллах Таала наистина той е на негови врагове унищожиле в този свят също и отвъдния свят също ще бъдат наказани. Аллах Таала е казал в Коран Карим, وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. और जहाँ तक и до къде има въпрос на тези хора, които са отказали на техното убежище в огън, когато те ще решат, че да излизат от този огън, Аллах Таала пак ще хвърли в огъна и на тях ще казва Аллах Таала, че вкусете наказание на огън, където вие подигравате. И наистина ние ще избереме от голямото наказание от малкото. Значи първо ще ви даваме вкус на малкото наказание, че възможно е вие да бъдете праведни хора. И кое е повече жесток от този човек, който чрез своето повелител, законите, чрез своето повелител да отказва наистина. Аллах Таала е казал, че аз ще давам наказание на моето, на верниците. Значи Аллах Таала на своя скъп пророк винаги е наблюдавал, че неговите врагове Аллах Таала не е оставили пълна свобода и ако те няма да страхуват чрез предупреждения, ако в този свят, както Аллах Таала чрез своето някои чудеса показва заради или наказание или бедствия, че хора да вземат поука, тогава Аллах Таала казва, че аз няма да ви оставам, че да не бъдете наказани, не наказани. Аллах Таала е казал, че това имам цяла власт, имам, че аз може да наказвам. И Аллах Таала после е казал на Хазрат Мухаммад саллаллаху وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. И бъди търпелив, каквото те казват на теб, и раздели с тях с любезността и остави на тях те, които са лоши хора. Наистина ние сме подготвили за тях различни наказания и в наказание ще има, че в ада ще има една храна, който ще седи в техното гърло и където Аллах Таала е дале на него заповед, че ти да бъдеш търпелив. Там Аллах Таала е предупреждил на хора, че тези всички удобства, светски удобства, те са вече прекалили със своето подигравки. Аллах Таала е казал, че наказание ще бъде такъв, където ще бъде поука за други хора. И това знак Аллах Таала за поука, знак Аллах Таала е казал, че това само е при мен.
И Аллах Тала е казал, че пророци и техните последователи да бъдат търпеливи и да не воюват или да не карат или да не отговор дават. И тогава Аллах Тала ще показва своето знамение आप सजा देने के срещу враговете. И सूरत अलग में Аллах Тала е казал в сура Алак, الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى وأمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة واليد نادية سند زبانها क्या तूने उस शख्स को не си гледал на този човек, който спира, अजीम बंदे को на този човек, който намаз прави. Нема ти не си мислил, че ако той е праведен, тогава той да проповядва. Нема ти не си мислил, че той е оказале, обърнале гръб. Нема той не знае, че наистина Аллах наблюдава. Внимавайте, ако той няма да отказва, тогава наистина ние ще дърпаме на негова коса пред челото, който разпространява лоши и лъжливи неща. Наистина, ние ще поканиме на ангели от ада. Това е предупреждение. Днес малко трябва да мислите, обърнете внимание към това, че на този велик пророк, съвършен пророк, да следиме на негово учение, че хора, които правят намаз и които пречат на тези намаз, значи да не правят хора намаз в джамия, те малко да страхуват за тези хора, които пречат, че хора да не отиват на джами или да пречат, че да не молят. И Аллах Таала अपने प्यारे नबी на своя любим пророк, заради своя любим пророк, जब जमीन व आसमान पैदा е създале сялото небе и земя, които подиграват с неговия пророк или които отказват или които измъчват на негово, или Аллах Таала е дале проклятие върху тях и казале в Коран Крим. ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع مسمع ورائنا ليهم بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوما ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا Сура Ниса, 47 आयत 46 стих. यहूद में से Аллах Таала е казал, че от евреите има такива хора, които от думите търсят помощта и казват, да, ние сме слушали, но няма да изпълняваме, отказваме. कुछ भी ना सुनाई И само това, че ти не си слушал нещо, अपनी जुबानों को и те въртат своето език и не казват райна. И ако тогава ще бъде по-добро да казват, че ние сме слушали и ние сме изпълняваме, това трябваше да бъде на тех най-добро. लेकिन अल्लाह ताला Но Аллах Таала, заради техното отказване, Аллах Таала е дале проклятие на тях. Значи те няма да вярват. Ако вярват, много малко хора от тях ще вярват. Това е проклятие върху евреите, който ще има, който ще върват на същия път, ако няма да променят на себе си. फिर यहूदियों И на евреите, कि हम когато това казват, че казали са, че ние така ще праваме с този пророк, че не колко може да измъчваме на него или каквито пречки може да слагаме на него. Ако наистина той е пророк, на истински пророк, тогава защо Аллах не ни наказва? Аллах Таала е казал в Коран Крим, नहू अनिल नजवा सुमा यहूदून लिमा नहू अनहु यतनाजवाना बिलिस्म वल उदवाने व मासियत रसूल व इज़ा जाऊका हय्याका बिमालम युहय्यका बिहिल्लाह व यक़ूलूना फी अनफुसिहिम लौला युअज़्ज़िबुनल्लाह बिमा नक़ूल हस्बुहुम जहन्नम यस्लौनहा फबिअसल मसीह क्या तूने उनकी तरफ нема не си гледал към тях, където Аллах Таала е казал от тайните срещи, но те пак тайни срещи правят. Аллах Таала е забранил на тях и те отказват от думите на пророки и от думите на Аллах Таала и тайни срещи правят и различни решения вземат и когато идват при теб и показват такъв начин,
че все едно Аллах Тала не ти е дале мир и Аллах Тала не ти е избрал. И в сърцата казва, че Аллах Тала защо на нас не ни наказва, както ние обратни думи казваме. Аллах Тала е казала, за тях е достатъчно ада и те ще влизат в този ада и колко лошо убежище ще бъде за тях. Тези йохудина, че евреите, има от хадис е доказано, че те идваха при Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи в неговото събрание и не казваха асаламу алейкум, казваха асам алейкум. Наузбила мин залек, искаха, че смъртта да идва на теб или проклятие да бъде. И в хадис, аз миналия хутбе съм казал или по-миналия хутбе, че така също последователи казваха, че ние ще убиваме на тях. Но Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи какъв отговор даваше, че не трябва да бъдете търпеливи. На техните обиди Аллах Тала е казал, че това е моето ръце, аз ще наказвам. И Аллах Тала е казал, че техното убежище е в ада и това наказание няма да бъде на светско наказание. Това ще бъде вечно наказание, измъчително наказание. Както съм казал преди, аз, че въпреки, без съмнение, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам е на най-любим пророк на Аллах Тала от цялото човечество до съдния ден. Неговото пророчество, неговото ще бъде продължено. Е най-велико от всичките пророци, но въпреки пак той е като с другите равни с другите пророци, каквото е станало с другите пророци, така е станало и с него. И той е посрещнал с враговете и с подигравките. Аллах Тала на всяко едно време е казал на него, че ти ще бъдеш като на другите пророци, че ще молиш, ще бъдеш търпелив. И това е задължението на последователи на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам. И самия Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам е казал, че на тези врагове, подигравки на враговете и на техните лоши планове и такъв начин ти да срещаш с тях, че да бъдеш любезен и търпелив. Някои ще бъдат наказани в този свят и някои ще бъдат наказани от въдния свят. Да, ако враг сам да бъде готов да воюва с теб, тогава Аллах Тала е дал решение на него, че да, ти да защитаваш. И ако не беше това решение от Аллах Тала, тогава тези врагове, които са врагове на всяка религия са врагове, тогава всяка религия ще изчезне от света. И така Аллах Тала е отмъщавале от подигравките на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам, от враговете на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам. Едно отмъщение Аллах Тала така е казале в Коран Карим: Таббат яда аби лахабин ва таб, че двете ръце на Абу Лахаб ще бъдат изсъхнати. Този човек, който е бил чичо на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам, който когато Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам претендирале и събрале своите близки и тогава той е подигравале с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам и обидиле на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам с най-обидни думи. Тогава най-велик, Съвишния Аллах, той е такъв начин е наказале на Абу Лахаб, че в един хадис има една версия, има от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам, че в едно пътешествие нападнали са на него вълци и са късали на неговото тяло. И така Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам до съдния ден е любим на Аллах Тала и е бил съвършен пророк. На него Аллах Тала как е обещале, на негово обещание също до съдния ден ще избъдват. Всеко време на враговете на Ислама ще бъдат наказани и ще продължават да ще бъдат наказани. Винаги Аллах Тала на нас да дава възможност, че ние да гледаме величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам всеко време и обичта на Аллах Тала към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам да гледаме истински начин ние да разбереме учението на Коран Карим и да изпълняваме учението на Коран Карим в нашия живот също. И
И да бъдеме да праваме тези дела които Хазрат Мухаммад саллаллаху е очаквали от нас. Амин. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر